Пипи тръгва на училище. Томи и Аника естествено ходеха на училище. В 8 часа всяка сутрин тръгваха, хванати за ръка, с книжките под мишница. По това време Пипи обикновено чистеше коня си или обличаше господин Нилсън в малкото му костюмче, или пък правеше утринната си гимнастика, което ставаше последния начин. Пипи заставаше изпъната като струна насред пода и скачаше 43 пъти един след друг, като се премяташе във въздуха. После сядаше върху масата в кухнята и си закусваше най-спокойно с голяма чаша кафе и сандвич с сирене. Винаги, когато поемаха към училище, Томи и Аника поглеждаха с копнеж към вила Вилекула. Как биха предпочели да си поиграят с Пипи? Ако поне Пипи ходеше на училище, щеше да бъде по-поносимо. Представи си колко весело бихме прекарвали на връщане от училище, каза Томи. Да, пък и на отиване, добави Аника. Колкото повече си мислеха за това, толкова по-досадно им се струваше, дето Пипи не ходи на училище. И накрая решиха, че ще се опитат да я убедят да се запише. Не можеш да си представиш каква симпатична учителка си имаме, каза Томи хитро на Пипи един следобед, когато той и Аника бяха на гости във вила Вилекула, след като вече бяха научили прилежно своите уроци. Да знаеш само колко е весело в училище, уверяваше Аника. Бих полудяла, ако не можех да отивам там. Пипи седеше на ниско столче, потопила крака в легена и ги миеше. Тя не продума, но така размърда пръстите на краката си, че водата се разплиска наоколо. Освен това, там не се стои кой знае колко време, продължи Томи. Само до 2 часа. Да, пък си имаме и коледна, и великденска, и лятна ваканция, добави Аника. Пипи замислено хапеше палеца на единия си крак, без да каже нищо. Но изведнъж решително изсипа цялата вода от легена на пода, така че панталоните на господин Нилсън, който седеше наблизо и си играеше с някакво огледало, съвършенно се измокриха. Несправедливо е, каза строго Пипи, без да я е грижа за отчаяния господин Нилсън и за мокрите му панталони. Съвсем несправедливо е. Не мога да понеса това. Какво именно? Отчуди се Томи. След 4 месеца е Коледа и вие ще имате ваканция. А аз? Аз какво ще имам? Гласът на Пипи прозвуча тъжно. Никаква ваканция, никаква, дори и най-малка коледна ваканция. Проточи жално тя. Това не може да продължава така. От утре тръгвам на училище. Томи и Аника заръкопляскаха от възторг. Ура! Тогава ще те чакаме пред нас в 8 часа. О, не, каза Пипи. Толкова рано не мога да тръгна. А освен това, сигурно ще пристигна на кон. Така и направи. На другия ден, точно в 10 часа, свали коня от верандата и малко по-късно всички жители на градчето се втурнаха към прозорците си, за да видят, че их кон се е подплашил да така препуска по улиците. Но те се лъжиха. Той не беше подплашен. Просто Пипи много бързаше за училище. Тя пристигна в луд галоп на двора, скочи в движение от коня, завърза го за едно дърво и отвори вратата на класната стая с такъв трясък, че Томи, Аника и техните кротки съученици подскочиха от чиновете. Привет, привет, каза Пипи и размаха голямата си шапка. Навреме ли идвам за уморението? Томи и Аника бяха разказали на своята учителка за новата ученичка, която се казва Пипи дългото чорапче. А и учителката беше слушала да се говори за Пипи в малкия градец и понеже беше много мила и добра учителка, реши да направи каквото може, за да се чувства Пипи добре в училище. Пипи се тръщна на един свободен чин, без никой да й разреши, но учителката не обърна внимание на нехайното й поведение. Само й рече любезно. Добре дошла в училище, мила Пипи. Надявам се, че тук ще ти хареса и че ще научиш много неща. Ами да, пък аз се надявам, че ще имам коледна ваканция, каза Пипи. За това и дойдох. Справедливостта преди всичко. Кажи ми първо всичките си имена, помоля учителката, за да те запиша. Името ми е Пипилота Виктуалия Трансперанта Ментолка Ефремова Дългото чорапче. Изкрещя тя, дъщеря на капитан Ефрем Дългия чорап, някога страшилище на моретата, а по-настоящем негърски крал. Всъщност Пипи е галеното ми име,
защото татко смяташе, че пипилота е много дълго. Добре, каза учителката. Тогава и ние ще те наричаме Пипи. Хайде сега да проверя малко твоите знания. Ти си голямо момиче и сигурно знаеш много неща. Да започнем с смятане. Пипи, можеш ли да ми кажеш колко прави 7 и 5? Като не знаеш, да не мислиш, че смятам да ти го кажа. Децата впериха ужасени очи в Пипи. Учителката й обясни, че в училище не се отговаря така. Освен това, на госпожата не се говори на ти, а се казва госпожице. Извинявам се много, промълви разкаяно Пипи, но не знаех това. Вече няма да правя така. Надявам се, каза учителката. А сега знай, че 7 и 5 прави 12. Ето на, каза Пипи. Ето, че си го знаела. А тогава защо ме питаш? Ах, каква съм. Пак ти говоря на ти. Извинявай. И Пипи се ощипа силно по ухото. Учителката се престори, че не забелязва нищо и продължи да пита. Кажи, Пипи, колко мислиш, че прави 8 и 4? Около 67, предположи Пипи. Грешиш, каза учителката. 8 и 4 прави 12. Слушай какво, леличко, започваш да прекаляваш. Та нали току-що ми каза, че 7 и 5 прави 12. В края на краищата дори и в едно училище трябва да има известен ред. А всъщност, щом си се овлякла като дете по тия глупости, върви в някой ъгъл и да си смяташ. Пък ни остави на мира да си играем на гоненица. Ох, пак ти казах ти, извика ужасена Пипи. Моля те, прости ми още този път. А занапред ще се старая да не забравям. Учителката се съгласи, но реши, че за сега няма смисъл да учи Пипи на смятане. И започна да изпитва другите деца. Томи, я ми отговори на този въпрос, каза тя. Ако Лиза има 7 ябълки, а Аксел 9, колко ябълки имат двамата общо? Да, кажи, Томи, намеси се Пипи. Пък ми отговори на въпрос. Ако Лиза я заболи стомаха, а Аксел го заболи още повече, кой е виновен и откъде са дошли ябълките? Учителката се помъчи да си даде вид, че не чува нищо и се обърна към Аника. Аника, да вземем следния пример. Густав бил със своите другарчета на училищен излет. Когато тръгнал, имал 1 крона, а когато се прибрал, имал само йоре. Колко е похарчил? Ами че да, провикна се Пипи. Искам да зная защо Густав е бил такъв прахосник, дали си е купил лимонада с тези пари и дали си е измил ушите, както трябва преди да излезе от къщи. Учителката реши да изостави смятането, като предположи, че на Пипи може би ще й хареса повече да учи буквите. Затова извади хубава картинка, на която беше нарисувана таралеж. Пред носа на таралежа стоеше буква Т. Пипи, сега ще видиш нещо забавно, каза тя бодро. Това е таралеж, а буквата пред таралежа се нарича Т. За нищо на света не мога да повярвам, усъмни се Пипи. Та това е чертичка, а върху нея има друга малка чертичка. Но много ми се иска да разбера какво общо има с тях таралежът. Учителката извади друга картинка, на която беше нарисувана змия и обясни на Пипи, че буквичката пред нея е З. Като става дума за змии, каза Пипи, винаги се сещам как се борих с една огромна змия в Индия. Това беше страшна змия. Може да не повярвате, но беше дълга 14 метра. Зла като оса и всеки ден изяждаше по 5 възрастни и 2 дечица за десерт. Веднъж поиска и мен да изяде за десерт. Увисе около мен и грррр. Но си рекох, нали съм опасен моряк? И я ударих по главата. Бум! А тя изфъска. Фъс! И тогава я ударих още веднъж. Бум! А тя пф! И взе, че умря. Та това значи ми било буквата З. Извънредно забележително. Пипи млъкна, за да си поеме дъх. Учителката вече си мислеше какво шумно и досадно дете е Пипи и предложи на децата да порисуват малко. Сигурно Пипи ще рисува мирно и тихо, помисли тя. Извади хартия моливи и ги раздаде на децата. Рисувайте каквото искате, каза им тя и седна на катедрата, за да прегледа тетрадките. След малко вдигна очи, за да види как върви рисуването. Всички деца гледаха Пипи, която лежеше на пода и увлечено рисуваше. Но, Пипи,
каза нетърпеливо учителката. Защо не рисуваш на листа си? Листът се свърши отдавна. Обаче моят кон не може да се побере на такъв малък лист, обясни Пипи. Точно сега му правя предните крака. Но като стигна до опашката, май ще трябва да изляза в коридора. Учителката напрегнато размишляваше. Какво ще кажете да изпеем една песничка? Каза тя след малко. Всички деца застанаха прави до чиновете си, освен Пипи, която продължаваше да лежи на пода. Вие си пейте, аз ще почина, заяви тя. От много учене и най-здравият може да се съсипе. Сега вече търпението на учителката се изчерпа окончателно. Тя каза на децата да излязат на двора, защото искала да поговори насаме с Пипи. Когато двете останаха насаме, Пипи стана и пристъпи към катедрата. Знаеш ли какво? Каза тя, но веднага се поправи. Знаеш ли какво, госпожице? Много ми беше забавно да дойда и да видя какво правите тук, но надали ще идвам повече. Пък с коледната ваканция да става каквото ще. Тук има премного ябълки, таралежи, змии и така нататък. Просто ми се замая главата. Надявам се, госпожице, че няма да ти бъде мъчно. Учителката отвърна, че ще й бъде много мъчно, и то най-вече задето Пипи дори не се е постарала да се държи прилично и че никой момиче, колкото и да му се ходи на училище, няма да бъде прието, ако се държи като Пипи. Лошо ли се държах? Пипи беше смаяна. Дори не подозирах, каза тя с много тъжен вид. Никой не би могъл да изглежда така печален, както Пипи, когато съжаляваше за нещо. Тя помълча малко, а после промълви с глас, който потреперваше. Виж, госпожице, когато имаш майка, която е ангел, и баща, който е негърски крал, а самата цял живот си обикаляла моретата, не можеш да знаеш как да се държиш в училище сред всички тия ябълки и таралежи. Тогава учителката каза, че я разбира, че не й се сърди вече и че когато Пипи порасне още малко, би могла пак да дойде в училище. Пипи засия от радост и се провикна. Госпожице, колко си добра! И за това ти нося нещо, госпожице. Пипи извади от джоба си изящно златно часовниче и го сложи на катедрата. Учителката каза, че не може да приеме такъв ценен подарък, но Пипи запротестира. Трябва да го вземеш, иначе утре пак ще дойда и тогава да видиш какво ще стане. После Пипи се втурна на двора и с един скок се метна на коня. Децата се струпаха около нея, за да й потупат коня и да я изпратят. Де такива училища в Аржентина? Каза важно Пипи и гледаше децата отгоре. Там трябва да идете. Великденската ваканция започва 3 дни след коледната, а лятната 3 дни след великденската. Лятната ваканция свършва на 1 ноември и после наистина следва доста тежко време до коледната ваканция, която започва на 11 ноември. Но човек се примирява, защото не дават уроци за вкъщи. В Аржентина е строго забранено да се учат уроци. Понякога се случва някое малко аржентинче да се вмъкне в гардероба и да учи тайно, но горко му, ако майка му го усети. В училище изобщо нямат смятане. И когато някое дете знае колко прави 7 и 5, наказват го цял ден стои въгъла, ако е било толкова глупаво, за да каже на учителката. Четене имат единствено в петък, и то само ако намерят книги, които да четат, но никога не намират. Добре де, ами тогава какво правят в училище? Учили се едно момченце. Ядат бомбони, отговори уверено Пипи. Една дълга тръба свързва близката бомбонена фабрика с класната стая и оттам непрестанно извират бомбони, тъй че децата едва смогват да ги изядат. А учителката какво прави? Недоумяваше момиченце. Сваля хартийките от бомбоните, глупаче, отвърна Пипи. Да не мислиш, че децата сами правят това? Съвсем не. Те дори не ходят лично на училище, а пращат братята си. Пипи размаха голямата си шапка. Довиждане, деца! Провикна се тя весело. Скоро няма да ме видите. Но помнете винаги, колко ябълки има Аксел, иначе ще бъдете нещастни. Ха-ха-ха! С вълнлив смях Пипи пришпори коня, тъй че изпод копитата му се разхвърча чакъл, а прозорците в училищната сграда задрънчаха.